Добре, бе, нямам нищо напротив. Обадите се винаги. Аз съм... Сър, се не роди. Бащата на грубия сек маняк, убиец, тромпетист, снайперист, левскар, гербаджия, снайпериста, Бойко, големия Маркоч, напипай го, натикай го, начукай го, ама целия, вътре, суп, те я боли да плачи, да търси майка си, баба си, дядо, сестринка си, леля си, война си и целия род да ги търси и много те я боли и да плаче. Стига да го извадя. Духайо, целия нега, бу, целия вътре сух, Давай, Стенли, че ма изеди люта рана ми направи Стенли, ако можеш някак си да ми го наблъскаш, ама целия вътре, сук, да ма боли, много да ма боли, да плача и да търся майка си. Давай, ръгай, мушкай и пак, целия вътре сук, и пак, целия вътре сук. Само Левски, ало. Да. Няма значение, аз ги харесвам. Всички отбори харесвам, няма. Да, ясно, да. Ям всичко. И млади пички, тъй ги облизвам отдолу хубаво, тъй. Дай ми ги, дай ги насам. Дай ми ги сам да видиш какво става. Има ли? Хайде, ако се наканите насам да идвате, обадете ми се. Ще ви посрещна. Ще дойда и там. Сега ще запаля новия мотор и ще дойда с мотора. Да. Да. Добре, да сте живи и здрави, обаждайте се пак, ще се видим, ще чуем много скоро пак. Пак. Всичко хубаво. Поздравете там всички матки, пичови, ясти, пийте и се чукайте, чукайте се яко всички. Целия. Айде, чао, всичко хубаво. Сър. От Търговище, Тенко. Пей малко. Тексаският каубой от Габрово. Сър. Сър ще ми бащата на грубия сек, маняк, убиец, тромпетист, снайперист, левскар, гербаджия, снайпериста, Бойко с големия Маркоч, напипай го, натикай го, начукай го, ама целия, вътре, да я боли да плаче, да търси майка си и да го извадя. Духайо, целия така, целия вътре сух, да я боли да плаче, да търси дядо си и баба си. И да го извадя и пак, целия вътре, сух. Пей за синя прашка. Синя. Сърстен ли? Край. Синя прашка пей, синя. Синя прашка най-обичам, мамка му да свалям. Синя прашчица, мамка му да свалям и с зъби задника и да разгалям. И лулата яка, аз да вкарвам вътре суха, да я въртя, да я боли, да плаче. Най-обичам. Синя прашчица, мамка му да свалям и с зъби задника и да разгалям. И лулата пак суха аз да вкарвам. Да я боли, много да я боли, да плаче. Айде.